Информацията е към момента, както каза премиера, около 170 кг кокаин с високо качество. Всъщност по случая се работи още от 5-4 съвместно с румънските власти, тъй като на тяхна територия има задържано също голямо количество кокаин. Вследствие на информацията и съвместните действия ние усилихме наблюдението в района на Шабла в акваторията на Черно море. Вследствие на това открихме съответно и 6 пратки от кокаина, който беше обвит в непромокаема материя, сложен с спасителна жилетка, така че да се държи над водата. Колегите от граничния патрул ги откриха в близост. И след това минават сходката с една кукая. Да, най-вероятно става въпрос за схема за предаване, без да се виждат хората и в открито море. И те са много интересни. Едни пакети са сини, червени, жълти, зелени, смисъл. Много интересни разфасовки, кодирани, описани. Колегите ще дадат повече информация в каварна на пресконференцията, но към момента можем да кажем, че продължаваме работа съвместно с румънските власти за изясняване на всички обстоятелства около този кокаин.